Който и нещо сега. Строшихме една сума пари в Шин, днеска разглеждаме, това е втора част, продължението. Ама не е лоша материята, бе. Добре, това е панталончето. Изложиха се. Всичко точно и как можаха тук да плоснат този етикет, бе? Много грозно. Ето, каква е? Добре, пишеше, че си отговаря на размерите и аз взех S вместо XS, за да е малко по-оверсайз. Ама малко по-оверсайз нямахме предвид два пъти да вляза. Ще пробваме, бе, ще видим. И тук сега започваме бездната. Точки, майко. Добре, найс. Хора, това е якенце с точки. Имаше го в Нью-Йоркъра. Буквално в Шин е 2 пъти по-ефтино. И да, наистина нямат огромна разлика. Продължаваме с точките. Добре, това вече е гадна материя. Но пък... много е голямо. Какъв е този размер? S. Па съм поръчала S. Значи, винаги като си кажа, че ще поръчам S и то идва... не бе, може... Не бе, май ще ми е добре. Просто ме е страх. Тук е широко, хора, а то трябва да е по мен. Оле, мале. Ма тя е много малка. Нали сега съм се заребила по жълто адски много, адски много. И реших да си взема една жълта чантичка, като аз не подозирах, че тя няма да ми побере даже и телефона. Иначе май е сладка, нали? Май е доста сладка. Знам какво става тук. Нещо бяло е. Вау, каква материя! Просто бяла тениска, обаче материята е прекрасна. Имам чувство, че е 100% памук. Оле, наживо е още по-яко! Да. То сега вече се стопля времето и няма да имам много време да го нося. Но да, имам няколко такива, с които ходя на пилатес или на фитнес. Но сега нали съм обсебена по жълтото и си го взех. Трябва да съм взела и розово, защото аз без моето розово не мога. Любимите ми цветове са розово и бяло. Просто обожавам. Още едни точки. Не знам какво съм си мислила, какво съм направила, поудяла съм. Пак е панталон. Защо съм поръчала толкова много неща с точки? Очевидно съм взела още едно комплектче с точки. Кой ще ги правя? Супа, може би. Тениска, която отново съм взела фейс размер и ми е огромна, а тази трябва да се носи без да се запасва, защото е с дантелка. Огромна ми е. Тия ги взех да ги пробвам за гримвизи. Аз едно боса ще ходя. Трябваше в бяло да ги поръчам. Нещо в бяло. Аз имам такава. Що пак съм поръчала такава? Хубава е. Това пак е от тези, които се връзват за пилатес. Розова панделка. Има си и бели камъчета за пъпче пак. Сега напишете дали да тестваме. Да пробваме дрехите. Няма да ги тестваме.